София за европейска столица на културата. Защо София? София има богата многопластова история в културно отношение, която остави отпечатъци в целия град, който живее в свой собствен живот с ритъма на съвремието. Това представлява един своеобразен паралел между минало, настояще, а защо не и бъдеще. Все пак девизът на София е растение на старее.